са от Македония, но са избрали да учат и живеят в София. Избраха и да се явят в България търси талант, защото вярват, че за талантливите музиканти границите нямат никакво значение. Кои са Станислав, Томе и Алекс? Аз съм Томе. Аз съм Станислав. Аз съм Александър. Ние сме The Project. По принцип, ние сме нова група, която оформяхме специално за участие на България търси талант. Откъде сте вие, бе, хора? От Скопие. От Скопие? От когато дойдохме в България, живеем заедно, съквартиранти сме. Репетираме заедно, репетираме вкъщи, въпреки това, че под нас и около нас комшиите не им харесва това, което правим, защото сме бучни. Като бяхме на сцената на България търси талант, беше вълшебно. На Владко Стефановски Белкон може ли да ми спеете? Аз съм шентан човек, съм бил на Запад, дори до Германия. Моя съвет личен към вас е да зарежете всякакви Миро, Харизми и всякакви други български оценки на лилавото и да стъпите здраво на това, което вие идва в кръвта. Как беше на български? Доколко... Вака на македонски го префралам, по-лесно. Кажи ми, аз в България живея вече 3 години и ми е доста по-лесно от Александър. Да говоря на български, примерно, ми е по-трудно да го науча, защото ударението на нас ни е... Кажи го. Различно. Много е по-различно. В последните 3 месеци, от когато отивахме на България търси талант, постоянно си говорим за този формат. Интересното е, че вкъщи аз не си спомня да сме говорили толкова за някоя жена. Това наистина трябва да е нещо вау. Нямаме търпение да се качим за втори път на сцената. За полуфиналите сме подготвили уникално парче. Събрахме европейското и балканското в едно и нямаме търпение наистина да взривим публиката на полуфиналите. Всичко си имаше в него, във вашето изпълнение. Ама аплодисменти, моля ви се, във вашето изпълнение имаше абсолютно всичко. Аплодисменти
ти за трите Риани. Много хубаво изпълнение, благодаря ви. Във вашето изпълнение имаше всичко. Бой, имаше черен свещеник. Аз нищо не видях. Така ли? Да. То беше зад гърба ти, затова. Не е хубаво да се говори зад гърба ти, особено когато си пял Риана. В България Риана, ако се беше родила, щеше да се казва сигурно Райна, но това е една съвсем друга тема. Краси, какво видя тук на тази сцена? Позната ли ти е този мизансцен, така да се каже? Понеже ми направи впечатление, че каза, че му е трудно ударенията да слага. Във врачанския диалект също слагат трудно ударенията. Обаче, когато си талантлив, ударението няма никакво значение. Пеете страхотно и да не те интересува нищо, което си казал грешно и това. Имате страхотен талант. Благодаря. Видях, също имаше скетч сватба, македонска сватба. Добро. Македонска, българската е същата сватба и ние имаме бой с чупене на столове. Булката беше малко фриволна. Това е твой коментар. Страхотни сте. Благодаря ти. Есил? Много кратко ми се видя, много кратко беше. Това означава, че много ми е харесало и искам да продължи още повече. Добре, момчета, много. Аз няма кой знае какви очаквания, признавам си. Много съм откровенна тази вечер. Ти наистина си много откровена тази вечер. Защо така? Какво ми стана на мен? Много те харесва така. Аплодисменти за Есил Дюран, която е много откровена тази вечер. От паетите. Не знам какво ми стана. Може да се допреш до мен, има къде се допреш. Има къде се подпреш. Внимавай, Краси не иска да го прихване. Твоята откровеност не я иска тази да не си вечер. забравя мисълта сега. Така, какво исках да кажа? Карай всъщност, да. Харесаха ми момчета, успяха да ме изненадат. Хванаме този аранжимент с китарките, след това се превърна в нещо балканско. Сватбата беше едно много хубаво присъстваше на сцената, имаше счупени столове. Въобще беше една луда веселба. Една нормална българска сватба. Една нормална българска сватба и македонска, да кажем, за да бъдем... Ваня, твой коментар за това изпълнение? Много се чудя какво би казала Любо, ако беше тук, защото той ви е най-горещия защитник от всички нас. Борил се за вас. Ще каже, страхотни са. Просто няма какво да кажа любимците ми. Да. Аз много не разбрах какво точно видях. Какво беше това? Някаква сватба, някакви неща. Беше много приятно обаче. Леко. Едно такова като сън. Някакво, дето сън, който не мога да обясниш. Така че... Видя как би служенила Риана в Македония, разбираш ли? Това видя за 2 минути при това. Рязко и бързо. Браво! Аз просто се възхищавам на всички, които се появяват на сцената, защото винаги успяват да ме изненадат. Благодаря ти, Ваня. Асене, какво ще кажеш за това изпълнение? Вие всички знаете, че те са ми много симпатични още от миналия път, като се появиха. А днеска съвсем ме спечелихте, защото видях гащичките на булката. Така. Вие не знам как не ги видяхте. Ама къде гледаш ти бе? Много сте готини, пичи. Благодаря ти, Асене, за тази откровеност. Ако стигнете финала и спечелите голямата награда от 60 000 лева, на кой българин бихте искали да направите подарък? Чекай да погледнем лево, десно, право. Маца? Да, маца, разбира се, на маца ще направите подаръци и всичко ще ви върви. Браво, благодаря ти. Разбира се, ако искате Станислав, нали Томе? Защото и аз с вашето ударение малко. Добре, супер. Ако искате Станислав, Томе и Алекс да стигнат финала, подкрепете ги неограничено с СМС на номер 196 35 за всички мобилни оператори или с телефонно обаждане на 0901 630 35. Линиите за гласуване са отворени до четвъртък. Македония, ако ни гледаш, гласувай! Прати своите сънародници на финал в интернет. Може да гласувате безплатно на официалната страница на шоуто talant.btv.bg. Но само 3 пъти на концерт. Много ви благодаря за това прекрасно изпълнение. Свободни сте, отивате сега да си продължите купона с вашата прекрасна сватба. Мерси много. Ние продължаваме.